този клип ще бъде малко красичък. Това трябваше да е част от предишния клип. Направих зала към енда и извън кадър, защото забравих да започна клипа. Както помните, тръгнахме от предишния епизод тръгнахме да търсиме, нали, обсидиан. И този епизод ще бъде от 1-2 минутки, за да даже няма да излиза с 2 минутки, защото ще включим портала, ще видим къде ни е спавнал. И ако сега запаля къщата, ето го. И здравейте, отново сме тук, без иска спрях клипа. Това не е без иска, имаше с причина. И нека да влезнем. Бате, тъпия спам. Леле, си сериозно? Как са глупа спам? Яри. Тъпи. О, не е тъпо, не е тъпо. Яшко, ето вас имаме до нас, хищ не е тъп спана. Хищ не е тъп. О, никак не е тъп. Слагам торчове. Никак не е тъп. Еми, вече знам следващия епизод какво ще правим. Да. Знам какво ще правим следващия епизод. Упс. В смисъл, значи спална отначално, нали, казах, че не е добър, но пък е много добър. Много ми харесва. Имаме си дори даже и до нас имаме такова Nether Fortress. Това ще бъде от края на този епизод. Знам, че беше кратък, но просто трябваше да иска спрях клипа. Тоест, нали, завърших миналия клип и не можахме да го направим миналия. И затова правим това сега. И това ще бъде от този клип. Ако ви е харесал, абонирайте се за канала ми. И чао!